фамилия. България над всичко. Въпреки това, понякога си мисля, че всъщност всичко, което искам, може да е манипулирано и да нямам всички тези мисли. Станал съм жив дявол, брат, там преди мислите ми бяха чисти. Сигурно, защото получих ножова в гърба от хора, които имах за близки. Точно това ми беше нужно, за да мога да се пречиста. Другата те прави зависима, ако зависиш от нещо, увисваш. Пепи, докара кремвичите и са марокански. Представи си източен тип, като мен продаваш даже и на едянци. В този живот от всичко най-важно да си държиш на думата. Аз държа на моето, както ритахме в даска от Успацио и Миро Дюнера. Живота си признам, изпуснах доста самолети и около 13 убера. Съдбата на масата семпла, са семплира с чувство. Твоята педерастия се води за изкуство. Нормално е да ме е гнус, но българина чака прекалено дълго на крадеца да му стане гузно. Чести 3 март, ма какво от това бе, брат? Като България заприлича на държава от третия свят. Са плаща и в евро и се чувства и като сина на белгийския крал. Това трябва да е някаква симулация, брата, вътре пълно сходещи NPC-та. 3 поредни дни са 7, но и също нещо ме пита. Преди да ги изгониме те, мисля, че ще излезне GTA 7, PlayStation 8, дори за връщането на Конор Макгрегор. Пращам сина ми на училище без джобни да раздава материала. Учителката му каза, че от мен добър родител не става, ма материала пали. Това са квартални аномалии. Умът ти не ти е приятел, щом толкова изпати. Същото прави, а очаква различни резултати. Сам докахва ли двата ножи, отиде да полива плантацията. Не го прави за парите, а за просперитета на нацията. Изискан дилър, стара сине, как ще ти бутнат репутацията. Бюрокрацията ти да номер, и после чакаш на касата. Търсят качество, не количество. Това, което имаш, много имат го. Колко ти плащат да кащаш в ефир противен нещастник. Тероризма вече се нарича освобождение и всички трябва да ръкопляскат, да са съпричастни. Ако Америка не съществува, няма да има от кой да ни пази. Схващай, толкова дълбоко в нещата, способен да отдава група водолази. Даже и брат ми. България над всичко. Ама какво отдолу? Смете. Потърси в Google. После ми пиши налично. Иходе пута.